на ГЕРБ се обръщат към ново начало, след обещание от новото начало, че ще получат финансиране на проекти, инвестиции в съответните общини. Това заплаха ли е за ГЕРБ според вас? На този етап заплахата сякаш не е много голяма, но е пълзяща заплаха. Този процес може да продължи и аз се питам защо всъщност ГЕРБ допускат точно този модел, защо не си вземат чисто вътрешно партийни мерки. Защото от тук нататък, ако това продължи, не изключвам варианта ГЕРБ да го постигне частично, поне в частта на старата ДПС. И мен ме струва, че в един момент това ще бъде линията, която ще раздели ГЕРБ и ново начало. Това е линията, която може да се бори кабинета. Защото те в момента ще сътрудничат доста добре. На практика, негласно,